И така, опа, Иво, първи канал, хубаво надолу, така, да не. Ето ни отново, след новата година, както казахме, че ще продължиме нашето преминаване. Не казвам изучаване, но казвам преминаване през текста, мисля, че има още малко да го намалите, през текста на първото послание на апостол Петър. Започнахме го преди няколко месеца. Вирмирахме през доста неща. Обаче покрай празниците, покрай неделите на адвентите, четирите недели, с които си припомнахме за Рождество и акцентирахме на самия празник за Рождеството, празничния период, след това покрай Нова година, така победителната тема миналата неделя за цялата Нова година, направихме една пауза. И днес, с Божията помощ, ще продължиме, за да видим какво е писал апостол Петър на онея хора по това време. Онея хора, които са отдалечени от нас, най-напред исторически, 20 века сме след тях. Отдалечени сме културно, нищо още нямаме, дори ние днес не живеем в Близкия изток, за да имаме някакви остатъци от оная близкоисточна култура. И отдалечени сме, разбира се, и географски. Ние сме тука, те са там. Ще видим обаче с Божията помощ какво Бог чрез това, което е записано вътре в това послание, ще говори и на нас, които живеем днес. Защото вярваме, че онея вечни, неизменни принципи, които са записани в Словото, преминават през вековете и имат своето приложение за нас. И тъй като мина доста време, доста, месец и половина има-няма, ще направим едно кратко припомнене на основните неща за самото послание и няколко основни момента, през които апостолът е преминал, докато дойдем до текста, който ще е предмет на размислите ни днес. Втора глава е днес, 11-12 стих, но преди да дойдем до тях, какво се случва? Самото послание, най-напред. Знаем от църковната история, не точно от Библията, но от информация, която описва десетилетията веднага след приключването на Деяния на апостолите, че апостол Петър в средата на първи век се намира в град Рим. Помнихме това нещо, разказвахме си го. Там е поканен да говори на християните на църквата в град Рим, по покана на тях. По същото време там се намира и апостол Павел. И двамата са в едно и също време в Рим. По това време император в Римската империя е император Нерон. И по негово време, 64-та година, той инициира първото мащабно организирано от страна на римската власт жестоко гонение срещу християните. 64-та година, юни месец, Рим се подпалва. Историята казва, че Нерон сам си го е подпалил, за да си го вижда как гори и да го вдъхновява да си композира музика. Това бил болен човек, нали? По всички параграфи. Народа се разбунтува срещу него, но най-лесното е да се хванат една изкупителна жертва да се намери. И кой намират нищо не подозиращите, изобщо невиновни за това нещо християни. Това го споменахме. И те поемат народното недоволство в оня момент. Директно. И гоненията са чудовищни. За първи път са масови и организирани от властта. Информацията за случващото се, новините за случващото се в Рим, като една ударна вълна, се разпростират от Рим насякъде из цялата империя. Рим е център на империята на тогавашния свят. Какво се случва в Рим, веднага се разбира насякъде. Има търговски връзки, кораби минават, хора пътешестват. Дори не с днешните връзки, които ние имаме на глобализация на комуникации и в това време дори не след дълго новините стигат. И като ударна вълна, новината за тези жестокости се разпростира из цялата империя. И наред с тая вълна се разпраща едно писъмце. Малко. Апостол Петър, който се намира в Рим, казахме, прозира това, което се случва. И вижда как, вижда го в ума си, в духа си, как това, което се случва в Рим, в момента, не след дълго, ще се разпростре навсякъде. Това, което е днес в Рим, утре ще е при нас. И написа това писмо и го изпраща до църквите в Мала Азия, казахме Североизточна Турция, някъде там са тия църкви, които той служи. Църкви, които вероятно още от денят на Петдесетница имало хора, които са се прибрали там и са занесли християнството. Той служи на тия хора в десетилетията след това. По това време казахме, че изпращането на писма, ние, които живеем в век на месенджер, в век на вайбър и в век на много лесна комуникация, писмена, каквото искате,
Изпращането на писма в това време не е било лесна работа. Не е било ефтино, не е било лесно, не е било нещо обичайно хората да си пишат картички и да си пращат. За да бъде написано това писмо и за да бъде изпратено по това време, даже е било и ефтино, не е било ефтино, скъпо е било, ситуацията е била наистина много належаща. Тоест, това, което имаме като писма в Новия Завет, са едни, някои коментатори казват, исторически феномени, съществуването им, особено на посланието до римляни, с такъв обем. Но това е друга тема. И апостол Петър казахме, че им пише на тия хора, за да ги насърчи, да ги укрепи, особено с оглед на гоненията, които вижда как от Рим, там където се намира той в този момент, ще достигнат до всички краища на империята. Усеща го, вижда го това нещо и той иска да ги предупреди. Бъдете подготвени и не се плашете. Издръжте до край. Знайте в кого вярвате. Знайте защо вярвате. Това им казва. Знайте какво означава това, каква е надеждата ви за бъдещето, в вонен бъдещия момент, нетленно наследство имате, това казва в един момент. Не от този свят. Не се чудете на огненото изпитание, което идва върху вас, да ви опита, като че ви се случва нещо чудно. Всичко, което дойде, ще може да го издържите, с други думи, когато се случи. Ако имате правилното виждане, в кой вярвате, защо вярвате и къде е надеждата ви? Стойте твърди във вярата. Това им пише малко по-надолу. Същите неща се понасят и от братята ви по целия свят. Целият цивилизован свят по това време. Това, което се случва в Рим, ще се случи навсякъде. Не се чудете, навсякъде е така. Очаквано е. Това е по това време неговата нова нормалност. Нали, сега ние си имаме една нова нормалност и тогава той казал, е това е новата нормалност за вас. Не се чудете на това нещо. Казахме, че сме се спрели на това писмо на апостол Петър, заедно с екипа от наши проповедници от църквата, седнахме, помислихме и се спряхме да изучаваме точно този текст от Библията, защото сметнахме, че и ние имаме нужда като църква да си припомним по този начин, по начина, по който Петър излага истината на вярата там, и ние имаме нужда да си ги припомним за нас днес. И макар и не по същия начин, си казахме и ние, тук вече правим мостовете между нашето време и онова време, ние също можем да кажем, че живеем в едно време на съпротива. Време на съпротива срещу християните, срещу християнството като цяло, от страна на заобикалящия свят. Дори само по причина за това, че сме християни, съществува тая съпротива. Някой беше казал, че всъщност трябва да се замислим, ако не срещаме съпротива. Някой беше казал, всъщност трябва да се замислим, ако не срещаме съпротива. И ако всичко ни е супер, къде сме? И това добър знак ли е? И казахме си, че ние имаме нужда в подобно време да си припомним за себе си, кого вярваме. Нали, ние си идваме неделя да се черкуваме, тая хубава българска дума, и си пееме ни хубави песни. Някой беше казал сионски песни. Хубави песни са, нали? Нали? И имаме нужда да знаем защо сме повярвали. И какво означава за нас. И каква е бъдещата ни надежда. За къде сме се запътили. Само така ще имаме сила да устоим и да издържиме ние с вас, които си живеем в днешния ден. В нашата нова нормалност, която идва върху нас. И нарекохме това преминаване през това послание. Помните ли? Тренировка. Ние имаме нужда да загреем, да сме подготвени, да знаем, така че тогава, когато настане момента, да бъдем готови, както преди да бъдат вкарани резервите в футболния матч, се вижда как отстрани загряват. И човек може да знае, аха, този и този загряват, и коментаторите казват, е, тия ще влезат в игра, защото се вижда. Е, така и ние да загреем. Казахме, че езика на това писмо, ако сте се опитали да го четете, е много сбит, много концентриран, много наблъскан, ако щете. Едно кратко изреченице, една фраза, всъщност се развива, изисква обясняване и има страшно много дълбок смисъл. Затова и вървим бавно. Вървим на хапки, защото иначе се задавиме. И апостол Петър прави много препратки към Стария Завет. Непрекъснато. Коментира, казва нещо и използва старозаветни алюзии, асоциации, неща, които и дори ние за нас имаме нужда да си обясним, да видим какъв е смисъл им и какво означава те в християнството. За разлика от апостол Павел, който е написал
по-голяма част по обем от Новия Завет, който извежда аргументите си един след друг. Дава теза, след това дава антитеза. Оборва я, дава едно заключение и извежда нещо и казва, е това правете. Стилът на апостол Петър е различен. Апостол Петър по различен начин пише, говори. Казва няколко неща, прави едно заключение и дава един призив. Е това правете. След това отново може да се върне на същите теми, които е говорил. Но някакси от по-различна перспектива, пак ще направи заключение и пак ще има призив. Казват коментаторите цикличен. Върти, върти, върти и пак тук. Върти, върти, върти и пак тук идва. Една идея е по-емоционален. Можем да кажем също. Спира там, където преценява, че е необходимо да призове своите читатели, слушатели, както искате го наречете, към конкретни действия. Казва нещо? Действайте. Но това, което съм ви казал, след малко може да се върнем на него от малко по-различна гледна точка. И така, още в самото начало, каза им той, сте избрани от Бога. Възрождени сте за жива надежда. Наследството ви от Бога е нетленно, той е в бъдещето. Там, в последното време, ще се разкрие окончателно спасението ви. Затова говори. Страданията, които може би ще преживеете в момента, не могат да се сравняват с това наследство, което идва. Вярата ви се изпитва като чисто злато, което се топи през огън и така става чисто и съвършено. Това спасение, за което говорим, всъщност е обещано и очаквано още от пророците векове назад в Стария Завет. Затова, казва той, запазете трезвомислието си, мислете здраво. Всъщност той казва, препашете се през черствата на вашите помисли, което означава не залитайте нито в паника, нито в неглижиране. Мислете трезво. Здравомислите. Имайте подходящо поведение. Бъдете святи. Защо? Защото сте изкупени с скъпоценната кръв на Христос. Затова бъдете святи. Така както е свят Оня, който ви е призовал. Това пише на едно място. Имайте нелицемерна, гореща любов един към друг. Там вътре. Не само сте изкупени за самостоятелно да си вярвате вертикално, но сте изкупени и сте направени част от една общност, от общество. Затова се обичайте. Едни други, защото Бог ви е поставил. Търсете чистото духовно мляко. Копнеете. Не е разводнено. Чистото, онова, което ще ви даде да растете. Копнеете за него. Отварям една скоба. Аз в момента мога да видя какво означава някой да копне за чистото мляко. И какво е особено нощно време, нуждата от здраво, хубаво мляко. Ето това казва, като духовни младенци. Имайте подходящо поведение. Бъдете святи, защото сте изкупени с скъпоценната кръв на Христос. Търсете чистото духовно мляко. Чрез него ще пораснете към спасение. Като то ви помага да израствате. Вие сте заедно живи камъни. Христос е крайъгълният камък. Нали? Поставен там за основа. Но вие всичките сте живи камъни и заедно се изграждате в духовен дом. Вие сте избран род. Царствено свещенство. С това завършихме също предния път. Народ, който Бог придоби за себе си. Някога не бяхте народ, ама сега сте народ. Направени сте народ. И сте получили милост. И така, стигаме до текста, нали сте това бързо припомняне, който с Божията помощ ще бъде основа на размишленията ни тая сутрин. Втора глава, 11 и 12 стих. Два стиха, на хапки. Със сладко кисел сос. И хем ще има сладко, хем ще има кисело, малко изобличение, малко насърчение. Така може да го кажем. Възлюбени, умолявам ви като пришелци и чужденци на света да се въздържате от плътски страсти, които воюват против душата. Да живеете благоприлично между езичниците, така че заради това, за което ви удумват като злотворци, да прославят Бога. Във времето, когато ще ги посети, понеже виждат добрите ви дела. Нека Господ да благослови това слово, така както сме го прочели. Да ни даде мъдрост и да отвори сърцата ни, за да може да видим това, което е заложено там, за нас. С тази молитва ще скочим вътре. Казахме, че апостол Петър, който е верен на своя стил,
понякога се връща на нещо, което вече е говорил. Кара и хоп, пак се върне на същото нещо. Само че от малко по-различна перспектива. В средата на първа глава, малко по-назад, той вече ги е призовал, вече ги е увещал да бъдат святи. Така както е свят този, който ги е призовал. Бъдете святи, както е свят този, който ви е призовал. 15 стих. Защото сте изкупени не с преходни неща, а с скъпоценната кръв на Христос. Това казва 19. Бъдете святи като Него, защото с Неговата свята кръв сте изкупени. Това е причината. Тук отново се връща на същата тема, след като е говорил други работи, но от една малко по-различна перспектива. Тази святост, която ги призовава, най-общо може да кажем, че има две страни. Вътрешната, моралната, нравствената страна. От една страна. И външно, видимо, съответстващо на нея поведение. Вътрешната страна, вярванията, това, което сърцето и онова, към което извира сърцето. Излиза напред. След като говори за тези два аспекта на светостта, вътрешна и подходящо поведение, апостол Петър ще продължи същия ред на мисли и ще каже как този нов характер, това обновено естество, което е носител на Божията святост, на Святия Дух, който живее във вярващия, ще се проявява в няколко конкретни области. Бъдете святи, както ви е призовал този, който ви е призовал, като Него бъдете святи, бъдете вътрешно и външно святи и в няколко области. Спрямо властите, говори по-надолу, отношенията с властта, 13 до 17 стих, на работното място, след това от 18 до 25, слуги и господари, но не става просто за някакви социални отношения, работни, трудови. И трета глава в началото, вътре в семейството, по същия начин. Тая святост, как се проявява на тези три места. Днес няма да се спираме на тях. С Божията помощ, неделите, които предстоят. Интересни пасажи предстоят. Днес, първата страна, светостта като вътрешна чистота, като вътрешно душевно състояние, така да го кажем. Възлюбени, умолявам ви като пришелци и чужденци на света да се въздържате от плътски страсти, които воюват против душата. Ей, кратко, точно, ясно. И все пак. Възлюбени. Преди да започне целият този откъс, той ги нарича възлюбени. Обръща се към тях по много интересен начин. Всъщност, това е един от любимите му изрази. 8 пъти го използва в двете послания. Възлюбени, възлюбени, обични, близки на сърцето ми, скъпи мои, не може да го кажем и ние в днешно време, обичани от Него, но и обичани от Бога, на който Той е инструмент в служение към тях. Започвайки по този начин с езика, все едно слага ръка на рамото на читателите си и им казва, мили мой, и след това ще им каже нещо много мило. Някакво насръчение, някакво увещание. Мили мой, една така много интересна пауза на близост. Умолявам ви. На български език се губи част от значението на тая дума. Не е просто, моля ви се, ама хайде, де. Не. Изобщо не става въпрос за това нещо. Приканвам ви, призовавам ви, не ви заповядвам, а ви увещавам. Но ви увещавам много насърчително, много силно. Да го поемете в конкретна посока. Дали ще поемете си ваша работа? Вашето достоинство трябва да реши там. Вашата воля е. Но аз много силно ви обещавам, мили мои, много силно ви обещавам, много силно ви призовавам към нещо. Като пришелци и чужденци, още в самото начало на посланието, той ги е нарекал избраните пришелци. Това говорихме надълго и на широко, какво означава това нещо. Но тук повтаря и го разширява това. Вие живеете в този свят, но не му принадлежите. Вие сте тук между хората, но не сте от тук. Не е дума ви там. Да, ще живеете в градовете си, ще живеете в селата си, ще имате съседи на същите улици, може би адресна регистрация, но няма да сте част от това нещо. Външни, чужди.
все едно да бръкнеш във вода с найлонова ръкавица. Усещаш, ама не си във водата. Тук сте само временно. Надеждата ви, и това ми говоря още от началото на първата глава, е в бъдещето, в бъдещия свят. Вие сте граждани на небето. И, прибавяйки тук още една дума, чужденци. Нали? Там беше само избрани пришелци, тук сте и чужденци. Ем пришелци, ем чужденци. Временно прибивавате на земята. Този свят не е вашия дом. В оригиналния език има идея дори за пътешественици. Някой, който минава, спира за момент, ама няма да остане. И не оттам. Някой, който не е пуснал корени. Както казваме, отиде някой, па се заседи, па пусне. Не, идва някой за малко. Не си е разопакал багажа даже. Сигурност апостол Петър си спомня думите на Исус по време на последната вечера преди разпятието. В Евангелието на Йоан там ни е предаден големия разговор и накрая молитвата на Христос. Неговата първосвещенническа молитва. Четохме текста от Евреи, като свещеник влезе за нас. Е, става молитва. Аз им предадох Твоето Слово. И светът ги намрази. Защото те не са от света. Както и аз не съм от него. За последователите му, за тях, за тези, които се моли. Не се моля да ги вземеш от света, но да ги пазиш от лукавия. Те не са от света, както и аз не съм от света. Не се моля обаче да ги вземеш. Там са, в света. Апостол Йоан отправя почти същия призив и в своето послание като Петър. Не обичайте на света, нито каквото е на света. Ако някой обича света, в него няма любов към Отца. Защото всичко, което е в света, и сега обяснява какво е то, желанията на плътта, похотта на очите, надменността на живота, не е от Отца, а е от света. Противопоставено е едното на другото. И света преминава и неговите похоти, но който върши Божията воля, пребъдва до века. Какво каза апостол Петър? Какво е наследството ви? Нетленно. Запазено е за вас къде? На небесата. И апостол Павел е категоричен. Нашето гражданство е в София. Вовче купел. Е на небесата. Това не означава, че не може да живеем другаде. Но сме тамошни. Изводът е следния. Вие сте граждани на небето. Тук сте временно. И никога няма да успеете напълно да се впишете в заобикалящата ви среда. Не означава, че трябва да се карате с хората за Орлен, но винаги ще има разлика. Някаква. Някой беше казал, че християните, ходейки, образно казано, в нехристиянския свят, е като човек да носи две леви обувки. Хем става и може да стъпва, хем хич не е удобно и не е присъщо. И за тая поговорка дори успях да намеря снимка, някой наистина носи две леви обувки и се беше снимал в интернет. Две леви са, вижте го. Пробайте да ходите така. Хем става, хем не става. Не се умира от това, ама не е удобно. Има нещо, дето убива. Някой. Вече не е коректно. Шегувам се, разбира се. Би станал проблем обаче, когато човек забрави този факт. Че е временно прибиваш тук. Тогава започва да живее, сякаш тук ще е вечно. И сякаш тук му е родината. Нали? Ако не помни на къде принадлежи, ще започне да мисли, че принадлежи тук. И ще живее така, че ще остане във вечността тук. Това е. Като жители на небето, прибиваващи временно на земята, ви умолявам, нали, като такива, ви умолявам да се въздържат от плътски страсти. Сега трябва да направим едно уточнение. Какво има предвид апостол Петър под плът? Защото много се използва тая дума плът. И ние няколко пъти я цитираме плътта, па света, па плътта иска едно, па света иска друго. Пък... Макар думата да означава най-напред меката
телесна част, която покрива костите, месото, кожата, всичко това нещо. Това означава буквално. И апостол Петър, и апостол Павел, и в библейски контекст не се има предвид само това, а и нещо друго. Не е само физическото тяло, което има своите нужди, има своите желания, необходимости, а цялото човешко естество, разглеждано като непокварено, като покварено, неизкупено. Съответно, плътко е онова, което принадлежи на старото. Библията го нарича стария човек. И неговите похоти. Е, това означава. Тия влечения. Макар и изкупени и приети от Бога, и Святия Дух, който живее във вас, и това го беше казал по-рано, и от други места го знаем, през живота си на земята, където между другото сте временно, не го забравяйте, където не принадлежите, ще се сблъскате с влечения. Ще има неща, които ще идват до вас, които ще произхождат от вашето грешно естество. Не от вашето обновено ново естество. Даже ще усещате едно противоречие. Новото ви естество ще иска едно, ама там ще има нещо друго. Апостол Павел казва, окаян, аз, човек, защото виждам там този сблъсък в мене. Не искам, ама го виждам. От тези влечения трябва да се въздържате, да ги избягвате и да не им се поддавате. Но ще ги има. Ики, можеш и го спреш това, че много бръмчи. Апостол Павел дава един своеобразен списък на тези своеобразни влечения. Кои са тия влечения, за които става въпрос? Галатяни, 5 глава 16 стих. Ходете по духа, Святия Дух, който живее новия живот, и няма да угаждате на плътските страсти. Уточнихме за кой става въпрос по плътски страсти. Защото плътта желае противното на духа. Нали? Духа идва от една страст, новия живот, от друга страна е плътта с нейните стари влечения. А духът противното на плътта. Понеже те се противят едно на друго. За да не може да правите това, което искате. Не ми харесва как е написано, ама това го пише. Но ако се водите от духа, не сте под закон. Какво означава това? Ще направим изучаване на посланието до Галатяни. Продължаваме обаче натам. А делата на плътта са явни. Не са нещо скришно, не са нещо тайно, не са нещо сложно за разбиране. Блудство, нечистота, сладострастие, идолопоклонство, магиосничество, вражди, разпри, ревнувания, ярости, партизанство, раздори, разцепления, зависти, пиянства, пирувания и други подобни, за които ви предупреждавам. Както ви предупредих, че които вършат такива неща, няма да наследят Божието царство. Интересно е, че списъкът е отворен. И други подобни. Такива, доста обширен списък, но не само. Както се казва, някои юридически документи и не ограничаващи се до. Чели сте, попадали сте на този израз. Важно е да подчертаем, че не става въпрос за физическите нужди, които човек би имал. Сън, от храна, например, а за изкушения, влечения, които ще идват до вярващите, ще идват до тях, им казва той, и ще се опитват да ви подмамят да съгрешите. Например, простото лишаване на тялото от храна, защото има и такъв възглед, лишаването на тялото от храна или от сън, защото това са нужди на плътта, на тялото, само по себе си не ползва. Постенето ползва. Ама постенето е нещо друго. Постенето е лишаване на храна с цел, за да се предаде човек на молитва и на нещо друго. И тогава лишаването на храна е инструмент в поста. Иначе е едно гладуване и диета. Или ще ослабне човек, или ще си навреди на здравето, но със сигурност няма да си помогне духовно. Ако се лишава от сън или от ядене, само защото е християнин. Физическите ни нужди и желания в този смисъл не са плътски страсти. Ние сме хора и имаме своите нужди. Апостол Павел пише до Колосяни, ако сте умрели с Христос относно първоначалните учения на света, това, което първоначално сте разбирали, то защо като че ли живеете в света, се подчинявате на постановление като не докосвай, не вкусвай, не пипай, защото всички се развалят от употреба, според човешки заповеди и учения. Те
тези неща имат наистина вид на мъдрост. В произволно богослужение. И смирение. Привидно богослужение. Привидно смирение. В неща дене на тялото. Но не струват нищо в борбата против огаждането на тялото. Лишаването от чисто физиологическите ни нужди не е ключа. С други думи, тези плътски страсти и влечения, продължава апостол Петър, воюват против душата. Интересна е думата, която той използва. Става въпрос за война. Не за обикновена битка. Става въпрос за война и думата означава осъществяване на дългосрочна, стратегически планирана военна кампания. Те са ви обявили война, седят и водят война против вас. А не просто там нещо си, за малко. Толкова е сериозно. Когато римската армия, като част от някой свой военен поход, е достигала до някой град, или до някое село, до някое място, където е, са имали намерение да го завземат, е прилагала много интересна тактика. Понякога просто са преминавали директно римските легиони и са опустошавали всичко, но друг път са разполагали е така стан, лагер пред стените на съответния град. Сега изкушавам се тук да кажа, нали сте гледали Астерикс и Обеликс, но същото нещо се случва и там. Те го взимат исторически. Установяват лагер пред стените на съответния град и започват да чакат. Седмици, месеци стоят отвънка и изтощават. Понякога с години е продължавала тая обсада. Изтощават съпротивата на града и след това много по-лесно го превземат, отколкото толкова директно го нападнат. Стратегически планирана война. Дългосрочна, това означава. И това ме предвиди апостол Петър. По същия начин, тези плътски страсти, присъщи на стария, на покварения човек, воюват срещу душата ви. Ама това не са рядо и спорадични неща. Това е целенасочено. Стратегически планирано все едно. И тяхната цел е унищожението на душата ви. Воюват против душата ви. Койота. Знам дали сте виждали койот. Прилича на вълк, прилича на куче, ма не е баш. Койот е. Друго животно е. То казва, че има 30% по-малко мозък от куче със същите размери. Интересно е обаче да се види поведението на тия животни. В някои части на света те живеят недалече от поселищата на хората. Там градове, села и койоти влизат вътре. Случва се койот да влезе и да подразни някое куче от някой двор. Съответно, кучето го подгонва. Защото кучето е куче. Кучето види котка, като види нещо, което го дразни и хуква. Отначало койота дава вид, че наистина го е страх от кучето и бяга, а то го гони. Само, че койота излиза от селото на хората. Дето кучето се чувства сигурно и стабилно. Кучето го следва. И койота отива в пустоща. Неговата си територия. И докато кучето се усети какво става, се появяват и другите койоти. И го разкъсват. Когато кучето е само и е на чужда територия. И е било подлъгано. От уж изглеждащия слаб койот. Всеки се изкушава, казва апостол Яков, като се завлича и подлъгва от собствената си страст. И тогава страстта зачева, идват другите койоти, ражда грях, а греха като се развие напълно, ражда смърт. Въздържайте се от плътски страсти, които воюват против душата. Не за това става въпрос. Не е възможно да бъдат допускани по-малко. Под контрол. Всичко е мъничко така, нали? Не е нещо сериозно. Не е възможно. Призива на апостол е цялостно въздържане. Избягвайте на друго място. Се превежда същата дума. Защото целта има унищожение. И при това, стратегически и дългосрочно, като се развие греха, не ражда малки грехчета.
ражда смърт. Апостол Павел е категоричен. Умъртвете природните си части, които действат за земята. Блудство, нечистота, страст, пагубни похоти и сребролюбие, което е идолопоклонство. Умъртвете ги. Тук към това призовава. Там боли, не е приятно, не е хубаво, не е нещо така розово. И така, светостта, към която е призовал читателите си, освен вътрешна страна, за това, за което говорихме допреди малко, има и външно проявление. Това беше вътрешната страна, вътре. Това, което се надига и ражда своите плодове. Възлюбени, умолявам ви отново, като пришелци и чужденци на света, да живеете благоприлично между езичниците. Така че заради това, за което ви одумват като злотворци, да прославят Бога във времето, когато ще ги посети. Понеже виждат добрите ви дела. Втората част е върху това, на призива на апостол Петър, е върху това, което се вижда. Добре, да оставим на страна са вътрешното и какво ще видят хората. А какво ще видят хората? Трябва да префразираме нашата българска поговорка. Обикновено казваме, че е важна вътрешността на човека, мотивите, душата, съзнанието и това е точно така. Само, че това, което е вътре, има своето аналогично проявление навън. И двете са неразривно свързани. Едното показва какво е другото и се отразяват едно на друго. Това, което е вътре, излиза навън. Повече устата говори от това, което е пълно сърцето. Няколко неща може да видим и тук. Да живеете благоприлично между езичници. С други думи, вие сте там. Не сте някъде другаде. Отделени. Между езичници, между неверници, между невярващи, от които вероятно ще дойдат проблеми. Нали? Не се отрича това нещо, но вие сте там. Не сте в някой манастир. Да го кажем с нашински думи. И всъщност, езичниците ви наблюдават. Те ви гледат и ви изследват. Какво правите, как го правите. Видейки различни, защото сте пришелци и не им принадлежите, не принадлежащи на този свят, няма как да не привлечете вниманието им по определен начин. Може да е за добро, но е много вероятно и да не е добро намерено. Злословят. Ще привлечете внимание, но ще бъдете там. Заради това, което ви одумват като злотворци, ще срещнете съпротива. Всъщност това е темата на цялото послание. Не се чудете. Ще стане така. От нея, които не очаквате там вътре, близо до вас. Не ако ви одумват, път тогава, а за това, което ви говорят. Тогава, когато ви одумват. Ще ви одумват. Не евентуално, когато, а ще ви одумват. Бъдете готови и знаете какво да правите в тази ситуация, която неминуемо ще дойде. Не се изненадвайте. Ще ви окачествят с негативни етикети, ще настроят други срещу вас, без причина, така както са настройвали съседи, за да издават християни, които са невинни. И те са подозирали, знаели, че са невинни, но имали са омраза. Тия са. Тия. Подпалиха Рим. И знаем какво се случва. Това не става без участието на някой помощник. Добросъвестен гражданин. Апостол Петър отнася върху читателите си думите на Исус, които Исус каза към своите ученици. Мене гониха и вас ще гонат. Това е. Още докато е бил физически на земята, Исус се сблъсква със сериозна съпротива. Историята на Евангелието, може да видим. Обвиняват го, и то лъжливо, в какво ли не. Няма нужда да се спирам, просто правя една препратка на там. Даже ако си спомнете, за да могат да го осъдят на смърт, Евангелието на Матей 26, 60 стих казва, че са викнали двама, помните ли какви? Лъжесвидетели, защото трябва да си фабрикуват нещо, заради което да го накажат. Само и само лъжливи обвинения, за да го обсъдят на смърт. Интересно е, защо са гонили Исус. Мене гониха, вас ще гонат по същата причина. Защо? И той дава отговор на това нещо. Светът мене мрази, защото аз свидетелствам за него, че делата му
са нечестиви. Йоан 7 глава 7 стих. Мене мразиха и ваше мразат. Мене гонех и ваше гонат. Аз свидетелствам и в мене виждат собственото си нечестие. Нищо да не кажа. Ако сте мои последователи, това нещо ще се вижда и от вас. И няма как, ще срещнете същото отношение. Вие сте светлината на света. Град поставен на хълм не може да се укрие. И се вижда. Какво се вижда е друг въпрос. Но се вижда. Като чужденци, пришелци на света, като такива, просто няма как да се впишат изцяло и ще срещате съпротива. Дори само заради това, че сте християни. Заради Святия Дух, който живее във вас. И това нещо не се харесва и се усеща. Но дори духовно, безмълвно ниво. Дори само това може да е причина да не ви харесват. Живота ви свидетелство, светлина на света, град поставен на хълм. И живота ви, а не думите ви, заявяват, че делата на този свят, а тия около вас, които принадлежат, са нечестиви. Няма как да ви харесват. Майка Тереза. Няма кой да не е чул за нея. Цялата земя. Изключителен добър самарянин на 20 век. На нашето съвремене, тя, ако не се лъжа, 97 година. Почина. Уникално по своя обем и мащаби хуманитарно служение. Изключително нещо, наистина. Там не може да кажем нищо. Веднъж е била попитана дали като част от своето хуманитарно служение, от своето социално служение, тя там била в улиците на Индия, в най-бедните, най-болните, безнадежни или прокажени, така нататък, си грижа с тях. Дали като част от това свое социално служение, тя споделя вярата си в Христос и привлича хора и се опитва да ги обърне към Христос. В крайна сметка, това, което тя прави, е защото е християнка. Знаете ли какво отговорила тя? Аз призовавам към обръщане. Да. Призовавам човек да е по-добър хиндуист, по-добър християнин, по-добър католик, по-добър будист, по-добър мюсюлманин, когато си намерил Бога. От теб зависи какво ще направиш с него. Може да направиш с него каквото пожелаеш. И без да омаловажаваме социалния аспект и влияние на служението й, можем да видим защо е толкова харесвана и толкова обичана. Без да изявява Христос, който не одобрява и осъжда делата на този свят. Дай ми помощта, която си ми приготвил. Ма остави вярата отвънка. Не ми говори за Христос. Няма нужда. Ма иначе социалната ти помощ е добре дошла. Познато ли ме? Много добре дошъл си да ми помогнеш социално, но не говори нищо за вярата си. Която иначе би трябвало да е мотивацията ти, за да свършиш каквото и да е социално. Ще харесват хората, разбира се. И пак, не омаловажаваме социалния аспект на служението ѝ. Но колко други възможности са пропуснати там? Още в най-дълбока древност, християните са обвинявани в какви ли не неща. Като сложим и това генерално обвинение, невярно, че са подпалили Рим. И това е било върха. Но имало много други, заради които слухове, неверни обвинения, неверни твърдения. Например, обвинявали се ги в канибализъм. Чували сте го това нещо? Поради чуто, недочуто, разбрано, недоразбрано от думите на Господната вечера, кой е казал, кой не казал, това е моята кръв и моето тяло, които вие едете. Разбрани, недоразбрани. Хайде! Убиване и изяждане на деца. И това са ги обвинявали. Тотално различно! Обвинявали се ги в неморалност и кръвосмешение. Там по време на техните събирания, които те са наричали агапе вечери. Вечери на любовта, ама онази Христовата християнска любов братска, в езическия ум има тотално различни разбирания. Това ще се наричат един друг брат и сестра. Това е бил повод, онези, които не знаят, да ги обвинят в такива неща. Унищожаване на търговия и на занаяти. Християните унищожават нашите занаяти. Те вредят на нашата държава. Апостол Павел в Ефес, Деяния на апостолите описва там тази случка в 19 глава, когато се обръща града и се покаяват, изведнъж онези, които правят фигурки, едни идолчета,
златни и сребърни, нямат работа. И те се дигат на бунт. И то ни взема тук прехраната. Дойде, обърна хората, сега никой не си купува нашите идолчета и ние какво да правим. Християните разрушават нашия бизнес. Занятите ни. Обвинения, обръщане на роби срещу господари. Защото всъщност християнството каза, всеки човек е с еднаква стойност пред Бога. Да, ако си роб и Бог те е призвал, има такива места, бъди послушен там. Има го това нещо. Но знай кой си пред Бога. И не си по-ниш и не си по-висше стоящ поради такива социални прослойки. Унищожаване, омраза към цялото човечество. Тия там са толкова странни те. И накрая, разбира се, генералното. Понеже няма християнин, който би могъл да се поклони и да приеме императора за Бог, за божество по това време, тотално срещу римския император. Атеисти, които не приемат римския пантеон, римските божества, и тотално неверни, нелоялни към императора. Всяко едно от тия обвинения всъщност е фалшиво. Не е вярно. То няма истина вътре. Затова, каза апостол Петър, нека невярващите да гледат добрите ви дела. Това да се вижда. Моралното да се вижда навънка, за което е говорил. И тогава, ако ви злословят, нали, като ви злословят, да видят всъщност, че нещо различно е това, което идва от вас, и ще видят каква е истина. Дали ще приемат тая истина, е отделен въпрос. Но тя ще се вижда. И ще достигне до тях. Ако се замислим, неверни обвинения срещу християните имат през цялата история на човечеството, през всички векове до тук. Включително и днес. Има неверни обвинения. Няма да цитирам. Бях се приготвил един списък с обвинения, но ще го прескоча. Не е за записа. После ще ви кажа. Обвинения срещу нас, християни. Ще заставаме на едно или на друго върху истините, които са записани в Библията. Само защото ги вярваме и заставаме за тях. В някои ситуации, в някои държави, дори подобни твърдения са инкриминирани и можем да бъдем глобени. Тук не. Слава Богу. Още. Само защото вярваш, че истината е такава и такава. Виждайки добрите ви дела, каза апостол Петър, това ще има определен резултат върху уния, които ги виждат тия дела. Прославят Бога в времето, когато ги посети. И тук отново той препраща към Стария Завет. В Стария Завет се говори, че Бог посещава народа си в определени моменти. И това посещение е специално Божие присъствие. Може да бъде положително за благословение, може да бъде обаче за наказание, когато има нужда от определена реакция на този народ. Например, в книгата Рут се описва историята на Ноемин, която заедно с семейството си излиза от града и отива в Моавската земя надалеч, защото има глад и там се жени. Обаче умира съпругът ти и двамата и сина. И там, след като мъжът ти умира, тя решава да напусне Моавската земя, защото беше чула Моавската земя, че Господ посетил народа си и му дал хляб. Книгата на пророк Захария обаче четеме и за друг тип посещение. С гняв и наказание. Гневът ми пламна против пастирите и ще накажа козлите, защото Господ на сирите посети стадото си. Юдовия дом. Идва с гняв и с наказание, защото са се заслужили. Господ се лично ангажира. Как някой, чрез наблюдение на богоугодния живот на вярващия, ще достигне до познание на Бога? По два начина. Най-напред, гледайки живота на вярващия, той чува благата вест, приема Христос и Бог го посещава с изобличение, с призив за покаяние и за спасение. И позитивният пример на добрия живот е това, което би мотивирало и би привлякло. Вие съм сигурен, че може да свидетелствате с подобен тип влияние. Надявам се от вашия живот за някой, който би привлечен. Видял ви е и каза, аз съм като тебе. Не те знам къв си, що си, ма е такъв искам да съм. Какво да кажем, обаче, за човека, който въпреки всичко не приема? Защото може и да не приеме. Дори такъв човек,
също ще отдаде слава на Бога. Само че последния ден, когато няма връщане назад. В името на Исус да се поклони всяко коляно от небесните и земните и подземните същества и всеки език да изповяда, че Исус Христос е Господ за слава на Бог Отца. Всеки език, всяко коляно. Дори тия, които не го приемат. Един ден ще признаят. В края на времената. И отново бих искал да прочета същия този текст. Тя е два стиха. Тази малка хапка, която имахме сладко кисело сос. Сладко, малко кисело, но да не е горчиво било. Същия този текст от един друг библейски превод, който е малко по-обяснителен. Обикновено четем така понякога, за да ни даде една друга представа за същия текст, който сме изучавали допреди малко. Да видим как би звучало това нещо днес. Скъпи мои, като чужденци и пришелци на този свят, ви призовавам да отбягвате плътските страсти, които воюват с душата ви. Нека поведението ви сред езичниците бъде толкова добро, че макар да ви обвиняват в затворничество, като видят добрите ви дела, да прославят Бога в деня на идването му. Няколко обобщения накрая. Трябва да осъзнаем най-напред, че светостта, към която сме призовани, означава вътрешна промяна. Имахме една песен, едно време пеехме, промени ме сега. Аз заставам пред тебе и те моля, промени ме, сам не мога. Ама искам. Надявам се. Борба, отричане от себе си, имаме благодат за това, дадено ни е, но няма да се получи без нашето решение и волево участие. Да помним, че сме под наблюдение. И ни гледат. И в повечето случаи ни гледат не с добро. Това е реалността. Забелязват ни какво правим. Каквото и да е ситуацията, дали добронамерено или не, нека има пълно припокриване между вярванията ни и делата ни навънка. На мен е някой, като разбере, че сме вярващи, да каже, мале, той е ли бе? Чували сме такива ли изрази от той и от той? Жалко. Да не живеем за одобрението на околните. Може да го получим, но е много вероятно и да не го получим. Каквото и да е, обаче, ние сме призовани да бъдем светлина, носейки Божията светлина. В този свят около нас. Да не мерим християнския си живот със светски стандарти. Не винаги това, което изглежда успешно по човешки, е наистина успешно. И обратното, не винаги това, което изглежда по човешки тотално неуспешно и недобро, всъщност е успешно в Божите очи. Не винаги, разбира се, няма нещата са ясни, но Божите стандарти са по-важни случаи. Да бъдем добри към хората. И така да им представяме Христос. Не просто да представяме Христос. Отивам, ти, аз, тука, винаги, за вярата, заставам, твърдо. Без да сме добри. И не просто да бъдем добри, без да представим Христос. Защото и това е вариант. Аз не мога да го опида. Аз искам да съм добър. Как ще му кажа сега? Нали ще се нарани? Не. Хем да бъдем добри, хем да представим Христос. Това е трудно. Да, не е лесно. И може да ни коства нещо. Ама това е правилната комбинация. Иначе нищо не правим. В един случай ще отблъснем хората, в другия случай няма как да ги привлечеме. Няма към какво да ги привлечеме, защото не им го показваме. И ще си останеме, надявам се, да оставя два въпроса. Видно ли е от поведението ни, че сме християни? Аз знам за думите ни. Думите ни са много видни. Особено неделя сутринта. Слава на Бога, няма лошо. Изповядваме. Не, със сърце вярва човек и с уста прави изповед и се спасява. Там го знаеме. Ама след това, видно ли е в поведението ни, в ежедневието ни? Попаднах на един материал. Затова, че в специалните служби на щатите, ЦРУ, ФБР, там американската версия на ДАНС, държавната сигурност, все тая, тайни служби, там изключително много предпочитат да наемат мормони. Чували сте го това нещо? И аз го ях чул, пробих, проверих, така е. Нали? Не просто да съм го чул. Защо? Защото такъв човек от мормонските среди се приема, че ще е честен, морален
изключително лоялен и с готовност да служи. Като го пратят някъде, той ще служи. Как това, че ние сме християни, се отразява, например, на качеството, което представяме на работното си място? Един много такъв директен въпрос. Чувал съм изказвания. Аз ще бръгна малко по-надълбоко. Сигурно вие сте ги чували. Никога не бих викнал вярващ човек да ми свърши тази или онази работа. Чували ли сте такова изказване? Защото вярващите си мислят, че само защото са вярващи, ще им мине ниския стандарт. Чували ли сте така някой да се изразява по този начин? Аз съм го чувал. Е много тъжно. Или, да го кажем наобратно, никога не бих се фанал да работя с или за вярващи, или в християнска организация. Защото атмосферата е всичко друго, но не и християнска. Има хора, които бягат през глава. Хубаво си говорим, ако бръкнем някой път, няма как. Киселото на соса в момента уцелихме. Дали сме загрижени повече хората в света да приемат и одобрят нас? Или да ги привлечеме и обърнем към Христос? Следващия въпрос. Кое е важното за нас? В крайна сметка. И накрая. Животът е изграден върху характера ни. И характера се формира от изборите, които правим. Още докато сте тинейджери. Не си мислете, че за тинейджерите нищо няма службата. Напротив, всичко е за тинейджерите, защото оттам се почва. Характера се формира от ежедневните малки избори, които човек прави. Малките, не след това стават по-големи. Всяко решение, което взимаме, абсолютно всяко, се отразява на живота ни така, както замахването на чука на скулптура се отразява върху мраморния блок, върху който работи. То го оформя. Всяко наше решение оформя нашия характер. Избора, който правим. Добър или лош? Оформя го и начина, също и начина, по който хората ще възприемат Бога, на когото иначе твърдиме, че служим. Защото ще го виждат през нас. Някой е казал следното нещо. Светец е този, който прави лесно човек да повярва в Исус. Светец е този, който прави лесно човек да повярва в Исус. Като го види. Ако той е християнин, искам съм като него. Не го знам къв, ама това ми харесва. Е, такъв искам да бъда. Бихме ли били такива? Осъзнали, че не принадлежим тук. Так, ама дали го осъзнаваме? Това не променя факта, между другото. Знаете ли? Ние не принадлежим тук. Истинският ни дом е другаде. И тук сме само временно. Обикновено си говорим такива работи на погребение. Защото там няма как. Това не е края. И отвъд това има, как се казва, живот. И всъщност това е истинският живот. Истинският, който се отразява. Призовани към неговата святост. Вътре в душите ни. Поведението ни, което на свой ред да привлича към Бога. Знаеки, че в този свят може да преминем през съпротива, от различен характер, затова пише апостол Петър, неодобрени трудности, поради това, че сме християни. Надеждата ни е като котва. Закотвена е. Надеждата ни е Христос и неговата праведност като котва е закотвена. И пак символите от послание до евреи. Ще го четем това послание. Аз си го чета поне. Прощете го. Колко дълбоко нещо. Надеждата ни там отвъд. Независимо от това, което е тук. Този свят не е мой дом. Това е песента, с която ще продължим. За това сме я посложили.